Булка, дай аз да ти полея градинката. Оф, простак! Ти не ми философствай много, ами вземи свърши нещо и премести този кютюк горе, защото до вечера ми се яде наденичка. Това ли бе? 2 минути е горе. О, зор, Булка, не става. С Хамалиер ли говоря? Здравейте, да. Имам нужда от вашите услуги. Добре, че този път викнахме правилните хора.